след експертите. След това експертите. Майами в последствие. Експертите Манхатън. Тук е вашата още по-реалистична поредица. Експертите на бурите. American Cops. American Cops. Обаждания до всички единица. Обяд се извършва между 23-та и 24-та улица. Подозрителен е черен и измерване 1,80 м. Тук единица 22 ние се вземам. American Cops. През ноември 2024 не пропускайте Картун, който се говори на американската полиция, която не се колебае да използва сила, особено ако заподозреният е чернокож. Ще се абонирате за YouTube канала на Anonymous Продукция. Няма ден, това е много лейно. Ще се абонирате госпожа, тя не иска да се абонира. Какво идвам, ще го държа и удари по-силно, тя ще промени решението си. Anonymous Продукция, ние не сме тук, за да се смеем,